Почина Чивън Чанова. Актерът Чивън Чанова, кой известно време се лекуваше в болница, почина на 67 годишна възраст. Смъртта на славният актер я обяви неговата колежка Есра Дерманджиоглу на незиният профил на социалните мрежи. Дерманджиоглу сподели: «Приятеля мой, я загубивме най-топлата личност, коя най-много ме допре в овой живот. Чивън, скитай во мир, душо. Може би ке се сретнеме пак некаде, некогаш. Ова е много тажна вест. Сакав да им съобщам на неговите най-близки и неговите обожаватели овде». Кумру Тибет Айдин исто така сподели на низиният профил на социалните мрежи: «Щото кога загубивме моят драг брат. С Богом, драгоцен мой». Ахмет Чивън Чанова е роден на 28 юни 1955 година в Анкара. Почина на 20 август 2022 година в Истанбул. Той беше турски театърски, кино и телевизийски актер, драматург, сценарист и театърски режисер. От 1979 година играше в много представи като уметник на Държавния театър. Той доби награди за театърските представи, що ги напиша в 90-те. Уметникът, кой се появи в много телевизийски серии и филмови, я доби наградата Златен портокал за най-добра споредна мъжка улога в 2006 година за улогата на мъченият полицаец във филмът «Връщане дома» и наградата за най-успешен актер на годината на театарските награди АФИФЕ в 2011 година за неговата улога в представата «Погребете ги мъртвите».